че играем на нова игра, аз дори не знаех, че това е игра, мислех, че е някакво приложение. Знам как се играе. Ако искаш ще оголеми екрана. Как? Не искам. Да, ще е по-добре, че така се вижда и до. Тей. Супер е. Много яка игра. Не е само тази, Гого. Не е само тази. Чакай, сега се как да не ми се... Как ли? Те ми показват. Супер! Супер яко. Играта е много яка. Не знаех, че може да е две. Какво това? Ти замираш май за фрут. Той е на цвят. Той е и на цвят. Или уния двете бомбончета. Тей. Не така. Това е това. Те ми показват. Това синьото. Кое е това? Е това? Да. Не може. Как не може? Не може. Опитай с горното. Чакай. Божечко, какво става? Запълних всичко. Спечели. Гадост. Второ ниво. То само се прави. Аз дори нищо не съм направила. Нищо не бях направила. Не е там. Хикса? Или това? Да, това. Пак искаш? Второ ниво. Добре. Махай са. Аз съм пандичко. Плей. Пак ли това? Не, това е нещо. Много трудно. Бърчичко. Без такива. Не може без такива са. Много трудно. Виждам. Или онова оранжевото с другото. Да, това. Или не бе. Не. Леле, слагам ги в хартийко. Супер. Йо. Яко. Играта е год. Много год. За първи път я виждам. Яс. Махни жлебонката. Махни е те. Ето. Не. Другото. Не бе. Не така става. Бомбони. Аз нищо не направих. Браво, Търсти пише, не браво. What? Не знам дори как се играе. Пък я минаваш толкова лесно. Виж, аз не кръволича. Добре. Махни сама. Въпреки, че жълтите се виждат като оранжеви. Не. Жълтите се виждат като оранжеви, има нищо. Нищо. Не, така. Зеленото или зеленото с онуи? Това? Не. Да. Там не виждаш до другите две. Тук? Да. Казах ти. Божичко, сложих още едно в хартийка. Значи, когато се ги слагам в хартийка, когато ги слагам в хартийка, тогава правя това на освободено. Вау! Трябва да направиш риба. смути. Смути ли? Мисля. Това са желирани работи. Не само. Това не е желирано. Божечко, аз нищо не правя. Напротив правиш. Вау! Готова съм. Да, мама, само една звездичка. Нищо. Сега нищо няма да правя и готово. Ще се мини само. Откъде знаеш, че съм мини само? Ето, мина съм само. Божичко. О, май гад! Колко още такива? Не така.
Ето нищо не ми прави. Много яка игра. Yes! Каза една. Да, ама ти... Аз съм пандата. Аз на кое съм място съм? Ти си панда. Да, ама аз къде съм? Античка. По-бавно. Няма други. Аз не съм на никое място. Значи не съм добра. Давай. Добре. Това е странно. Да, странно е. Нищо не разбирам. Добре, давай, казвай го. Добре, това беше всичко, хора. Надявам се да ви е харесал. За първ път я играя и това не мога да го мина. И чао!